Стратегията за чистотата на въздуха е подготвена неправилно, а заложените мерки в нея са по-скоро пожелателни, твърдят патриотите. Тя е изготвена на база анкетиране на 100 домакинства. Тоест, тук говорим за една много изключително непредставителна извадка, върху която ние можем да правим анализи. Считаме, че стратегията е направена по начин, по който просто за да бъде представен някакъв вид документ, който да бъде приет, но реално спрямо мерките, които се предвиждат вътре, практически се вижда, че общината няма лостове, които да може да осъществи съответно тези мерки. Според Славчо Атанасов, причината за замърсения въздух, освен автомобилите, е избъркната философия при изграждането на зелената система в града. Абсолютно сгрешена стратегия. Всичките усилия отиват за изграждане на парк при гребната база, повтарям, при наличието на там горски пояс. За разлика от това, в частите на града категорично не се предвижда изграждането на нови паркове. На жител в момента в град Пловдив си пада по 6,5 квадратна метра зеленина. При изисквания 20 квадратни метра. Патриотите предложиха като мярка за борбата с мръсния въздух издаването на така нареченият зелен билет в градския транспорт, която вече се прилага в София. По този начин ние можем да стимулираме гражданите да ползват градския транспорт, за да може да намалим съответно и вредните емисии в въздуха. И това става на момента в самия ден. Тапите в града до голяма степен се образуват и заради несполучливите ремонти, като кръговото на водната палата и стеснението на булеварди, допълниха патриотите.